За да достигнете до съобщенията си, изберете съобщения от менюто. Това ще ви отведе във вашата пощенска кутия. Тук ще видите всичките ваши съобщения от системата или други потребители, както и такива, които са свързани с въпроси по задания или обучения. Има 5 филтри: системни нотификации, задания, краен срок, съобщения от потребители и въпроси. Всеки един от тези филтри може да бъде изключван и да ви показват само съобщенията, от които искате да се интересувате точно в момента, или да включите повече от един филтър и да изключите една част от тях. Когато искате да видите дадено съобщение, натискате върху него и ще се отвори. Също така, ако искате да го премахнете или изтриете или маркирате като прочетено, имате едно меню в дясно на всяко от съобщенията и оттам може да изберете какво да правите с него. Ако искате да изберете повече от едно, може да изберете всички, да изберем само прочетените, да изберем непрочетените или да изчистим селектирането, както и да правим масови действия с повече от едно съобщение. Ако искате да видите повече от съобщенията на една страница, може да изберете това да се показва на по 25, съответно да имате повече от една страница или дори 100, така че да нямате нито една повече страници, а всичките съобщения да са видими.